Окръжният съд в Ямбол решава дали да остави за постоянно зад решетките шофьора на тира от катастрофата край Лесово, при която загинаха трима души. Прокуратурата му повдигна обвинение за причиняване на пътен инцидент с повече от една жертви. Ако вината на 51-годишния молдовски гражданин бъде доказана, за подобно провинение законът предвижда от 5 до 20 години лишаване от свобода. По първоначална информация, камионът бил паркиран на пътното платно без основателна причина, в резултат на което идващият пътнически микробус се врязал в него. При произшествието в петък бяха ранени 16 души. Две жени бяха транспортирани от болницата в Ямбол до София с военен самолет «Спартан». Те остават в реанимацията на Пирогов под постоянно лекарско наблюдение.